Да ходиш, да тичаш, да караш кола. За повечето хора това е всекидневие. Много от хората с ампутации не могат дори да си представят да се върнат към това ежедневие. Вземи обратно живота си. Това е мотото на Центъра за протезиране в болница Токуда. Стъпките по този път ще извървим заедно, започвайки с разговор за вашите желания, представи, за да стигнем до избора на най-добрата за вас и вашия начин на живот протеза. Ние ще ви предложим най-качествените протезни компоненти от най-добрите световни производители. В Центъра за протезиране на болница Токуда работят опитни, внимателни и всеотдайни ортопедични техници. Тяхната квалификация за работа с новите технологии и материали се поддържа постоянно на най-високо ниво от съвместната им работа с немски специалисти. При нас вие ще получите най-добрите грижи и протезиране. От индивидуалната гилза за вашата протеза, през най-подходящия избор на модули и материали до прецизното напасване и обучение в ходене. Вземете обратно живота си. Направете първата крачка. Обадете ни се, за да уговорим първата ни среща.